Мине се не мини и темата за забраната на тютюнопушенето се издига над медийния хоризонт, като дим от незагасена цигара. Фронтовете са неподвижни, като при боевете при Вердюн през Първата световна война. От едната страна са пушачите, тютюнопроизводителите и цигарената индустрия. В отсрещните окопи са приклекнали всякакви чиновници от Вашингтон до Москва, непушачи и медици, които вещаят бавна и мъчителна смърт за всеки, подал се на порока. Между другото, по време на Първата световна война на войниците е било забранено да припалват, за да не се превърнат в лесна мишена за снайперистите. Но, както всяка забрана, и тази не е била спазвана. Статистиката обаче мълчи за броя на жертвите по време на войната, паднали заради страстта към тютюна. И преди това е имало забрани. Първата датира от зората на пушенето в Европа. Още през 1590 г. папа Урбан VII издал нареждане да не седими в църквите. След няколко века и Хитлер се опитал да ограничи пушенето с цел да предпази арийската раса от вредите. Като лоши примери за пушачи са били показвани евреи, цигани и всякакви чужденци. И днес чиновници от всички страни се обединяват под знамената на забраната. Европейският съюз спря подпомагането на тютюнопроизводителите към 1 януари 2010. Националните доплащания обаче останаха. За България тази година те ще бъдат 100 милиона лева. И ето къде се крие ключът към бараката. От една страна, едни чиновници са загрижени за нашето здраве и изтъкват всякакви вреди за економиката, породени от болести, свързани с пушенето. От друга страна, обаче, други чиновници, колеги на първите, разрешават държавни пари, т.е. сети от целокупния дънакоплатец, да се харчат за помощи за хора, отглеждащи тютюн. Трети чиновници пък измислят скъпоструващи кампании, с които да предупреждават за опасностите от цигарите и ги плащат пак с общи пари. Това дволичие не е ли прекалено? Защо никой в Брюксел или на Дундуков не се изправи да каже в прав текст? Забранява се производството на цигари и всякакви тютюневи изделия, защото са вредни за здравето. Докато това не стане, никой чиновник няма право да ми казва как да живея и как да мра, няма право да ме плаши с страшни картинки и надписи по цигарените кутии. Тотална забрана естествено няма да има. Първо, тютюневото лоби е прекалено силно и няма много чиновници, които да дръзнат да му се противопоставят. И второ, данъците, които държавите прибират от пошачите, са в такива размери, че нито една хазна не би се отказала доброволно от тях. Така че в Брюксел и на Дундуков да не се правят над воликия Бог Янос, а да се опитат да направят така, че хората от двата окопа да си стиснат ръцете в един разумен компромис.